ще открия съвсем кратко в това наше събиране. Първо благодаря, че се отзовахте на поканата. И с няколко думи за отбелязването на 20 годишнината от бомбардировките. Бях сред поканените в Белград. Там присъстваха и много евродепутати от различни страни, членки на Европейския съюз. Присъстваха и от държави и приятелки на Сърбия. Аз само ще цитирам президента Вучич и с това ще приключа. Когато стана дума за агресията срещу Югославия, за бомбардировките, за избитите жени, деца и пенсионери и за държавите, които участвах в бомбардировките, деликатно беше спомената и България. Аз искам да благодаря на всички тогавашни активни участници в протестите срещу това, че небето на нашата страна, за разлика, например, от това на Гърция, беше предоставено, за да минат самолетите бомбардировачи. Но президента Вучич много с чувство и с добро каза една сентенция, която обаче в мене кънти до ден днешен. Ние сме простили, но не сме забравили. Нашата история на Балканите е особена. Един път чух Любо Кючуков да казва, посланник Кючуков да казва, че ние сме като лаборатория за изкуствено възбуждащи се и съществуващи сами за себе си конфликти. Богата история, история, която е изпълнена и със щастие, но история, която носи със себе си много безсмислени братоубийствени войни и сблъсъци. С това завършвам. Ние също трябва да се научим днес да не забравяме, защото живеем в едно време на много бързо изтриваща се обществена памет и на много бързо оформяща се готовност да забравим услужливо това, което не е прието от днешния наратив, каквото и да означава тази думичка в славянския и българския език. Когато сме готови услужливо да загърбваме истината и когато сме готови с патос да премълчаваме и преглъщаме лъжата. Искам да благодаря на професор Халачев за това, че прие нашата покана с някакво встъпителни думи да открие и нашето събиране. Професор, добре. Господин президент, ваше предосвидетелство, скъпи приятели, гости, фенове на нашата политическа и обществена дейност, честно си признавам, господин председател, ако знаехме, че ще има толкова много хора, ще има по-голяма зала да наемем. Явно интересът към обществената дейност в момента, като си има преди, че нито ще обсъждаме министерския кабинет, нито ще говорим за пари. Явно е, че интерес все пак има към това, което искаме да кажем. Датата 24 март 1999 година не е дата, която трябва да честваме, а е дата, която трябва дълбоко да пазим в съзнанието си. На тази дата, за съжаление, европейски държави, демократични държави се съюзиха и варварски бомбардираха нашата съседка Сърбия. Загинаха, не мога да си спомня колко, но над 10 000, 10 000, 15 000 души, не си спомням колко. Но дори и да са 500, това са хора. Ние не можем да позволим в днешно време по такъв варварски начин да се отнасяме един към друг. Да, президента е прав, разбира се, и умно го е казал. Може би трябва да се прости, но не може да се забрави такова нещо. Единствено разговорът, единствено напомнянето от време на време, единствено поставянето на дневния ред на отношенията между държавите може да ви, доведе до там, че да няма повече такива мрачни събития. Това, че в Югославия по това време имаше между особици, конфликти и така нататък, разпадаща се Югославия, трябваше да подскаже на великите сили, че след падането на Берлинската стена и след разпадането на Съветския съюз на Югославия, въобще след разстройването на международния ред в Европа, трябваше да се направи нова Хелзинска конференция, на която
да се установят нормално, с разговори, с дълги преговори, отношения между новите държави. Вие сигурно не сте обърнали внимание, но след разпадането на Варшавския договор, на Съветски и така нататък, в Европа бяха създадени 21 нови държави. Значи ние имаме веднъж Хелзинска конференция, за която 30 години се готвиха великите сили. И след това, буквално за 2 години се разпадна Европа, тя се преструктурира и не знам защо, т.е. вече си обяснявам, а тогава не знаех защо великите сили не казаха, вижте, стоп, дайте да седнем да преговарям. Не може така просто. Дори в центъра на Европа бяха организирани три нови, бяха създадени три нови държави. Словакия, Чехия и Германия. Спомнете си, че госпожа Тачер и френския президент дълго се съпротивляваха против създаването на Обединена Германия. Та трябваше да се намесат от американското правителство и им кажат, че Германия трябва да се обедини. Тоест, не всичко е така лесно. И да, сигурно на Балканите сме, имаме особена история, така е. Но аз си спомням, и вие си спомняте, преди 5-6 години Белгия, сърцето на Европа стоя 2 години без правителство. Защото валонците и фламандците не се понасят. Слава Богу, те не се бият, но не се понасят. Каталуния, 2 години там бушуваха страстите в тази красива част на Европа. Не трябва ние да се обвиняваме, че сме най-лошите, най-изостанали балканци. Лошо звучи това, обаче всяко лято в Балканите идват да почиват. Нали? Не отиват в Балканите, идват на Балканите да почиват. Така че ние може да сме малко по-различни, но ние също имаме право да живеем без да ни бомбардират, да казваме каквото мислим, да регулираме нашите отношения, разбира се, без военни действия, но все пак не винаги е лесно. И за да не ви отнемам дълго време, ще кажа, че вярно е, че тогава беше бомбардирана Сърбия по един зверски начин. Но аз много добре си спомням, а вие си спомните, че една от умните бомби попадна в къщата, в покрива на една къща в Горна Баня, тук на 5 км от центъра. Слава Богу, беше повредена и не избухна. Слава Богу. Аз не си спомням дали американското правителство, посолство се извини на пострадалите, дали им прави покрива, надявам се, поне някой лев са дали. Но какво щеше да стане, ако беше гръбнала тази ракета? Щехме какво да обясняваме, че ние сме дали своя принос за демокрацията ли? Спомнете си, ето, президента Първано го виждам и си спомням, че той посреща нашите момчета в ковчезите от Ирак. И той сигурно знае какво е казал на техните майки. Какво правихме ние в Ирак? Каква полза имахме, освен това, че загубихме всякакви отношения с тая държава, да не говорим за това, че парите, които ми даваха, имаше да ни дават, никой няма да ни ги върне. Какво спечелихме? Какво печелим от всичкото това, когато дипломацията не си гледа работата, а представете си, вие знаете повечето от вас, разходите, които полагаме в световен мащаб за дипломация, са хиляди пъти по-малко от тези, които се полагат, за въоръжаване. Кой знае защо дипломацията е оставена някакси в задния двор, а въоръжаването е това, с което се гордеем. С какво се гордеем? С това, че има хора, корпорации, които получават милиарди от това, че са огромни хора. Аз мисля, че това са все въпроси и проблеми, които ние трябва да изоставяме. И въпросът за това, че пострада братска Сърбия, че там бяха избити хора, е само един от въпросите, по които ние трябва да си говорим. Хубаво вече сме се събрали да си спомняме, но това не е част, малка детайл от живота. Това е, за много хора това беше начало и край на живота. Затова, като се радвам, че сме тука, на тази, разбира се, тъжна дата, все пак искам да кажа, че ние политически, нашата партия, още хората, с които се ангажираме, не забравяме такива поводи и смятаме, че доколкото ни стигат силите, че трябва да се борим за установяване на отношения международни, в които преди всичко и най-вече разговорите и дипломацията трябва да ръководят действията на държавните ръководители. Това е, което аз изпомням и което искам да кажа.
И сега ще помолим негово пресходителство доктор Желко Йович да каже това, което може да се каже в такива моменти. Заповедайте, Ваше Пресходителство. Благодаря. Уважаеми господин Петков, скъпи мои приятели и брате, уважаеми господин президент, уважаеми професоре, Ваше Пресходителство, скъпи брати и сестри. Аз няма много да говоря. Предполагате, че за мен това е много емотивно, защото и сам бях част с моето семейство това, което се случило преди 25 години. Тронът съм с това, което вие сега правите. Благодаря за почет, за памет, което, за памет и за почет, което давате към нашите жертви. А тук не бяха само тези, които имаха задача в отбраната на държавата, войници и полицаи. Тук бяха много цивилни жертви. 81 дете. 2, 3, 5, 10. И както казах, благодаря, че българските граждани днес се сещат на тези 78 дни, една силна бомбардировка, това, което е най-важно, което трябва да помним. Това не беше обикновена бомбардировка. От колкото знаем и знаете, нашият свят винаги е бил пълн със войни, със съблъсци между хората. Но в модерното време опитахме се да въведем някакви закони, правилата, така ли? И когато имаме война, поне нещо малко от морала да го спазваме. Но когато става дума за бомбардировката на моята страна на 99-та година, това беше направено навън от всичките закони. И ние още тогава казахме, приятели, с това, което е направено, вие открихте Пандорина кутийка. Така ли се казва? Кутията на Пандора. Вие открихте кутията на Пандора. И показва се, че това е много, много право. Такава позиция, защото знаем всичките какво се е случвало от тогава до днес. Международно право за големите може би не е много значително. За малките страни, за балканските народи и страни, международно право е ключово. Това е защита. Когато говоря сега за международно право, аз мисля на право, което е еднакво за всеки един човек и за всяка една страна. За съжаление, ние имаме международно право, което се ползва от случай до случай. Кой какво иска, това взима от него. Ние, малките страни, малките нации, ще се радваме да виждаме свят, където международно право е еднакво за всяка една страна. И ляво, и дясно, и горе, и долу. Защото само тогава ще сме сигурни, че ще живеем в един уреден свят. Че никой не може да прави бомбардировка, кога иска и къде иска. Това, което е най-тъжно, както казах, при бомбардировка на Югославия загинаха много млади хора и много деца. Това нямаше как да няма влияние и на ваша прекрасна страна, и на България. Защото когато имаме проблем в една страна в нашия регион, това се отразява и на другите страни. Децата и България, как да се усещат сигурно, ако бомби падат в Сърбия, както казахте, бомбите са падали и тук, във вашия регион. Слава Богу, не се взривиха, така ли се казва, но бяха тук. Значи, ако искаме децата да остават тук, да живеят, да работят в Сърбия, в България, в нашия регион, ние трябва да имаме стабилните страни. Икономически, политически, във всеки един смисъл. Така да,
това, което се случило, отрази се и на България. Колко хора от 99-та, специално от момента, когато влезохте в Европейския съюз, колко млади хора е заминало от България и отиде навън в чужбина да търси своята среща, своята късмет, щастието свое. Така да, още веднъж много ви благодаря, че днес е тук сме, да, събрахме се да подаме почет и памет към тези хора, които са загинали. Искам да ви помоля само да молим Господа, да това никога повече не се случи. Както каза уважаеми господин, и тук на нашия Балкан да сме по-умни, да говориме. Дипломацията е изключително важна, защото когато дипломатите не говорят, говорят генерали. И това не е добро. Всичко е в разговор, всичко е в комуникация. Аз вече 5 години съм тук в България. Дойдох так, както един човек, още малко ще замина както другия човек. Защо както другия? Защото се запознах с България. Преки, че съм мислил, че знам всичко. Не е също, когато мислиш да знаеш всичко и когато имаш директна комуникация с хората. Когато говориш всеки един ден. Когато участваш в тяхните проблеми, когато тяхните проблеми виждаш със своите очи. И когато говориш постоянно, и това малко, което са предразсъдци и някакви глупости, няма да ги има. А тук на нашия Балкан, за съжаление, имаме много предразсъдци и много някакви глупости, които възможно е да изчезнат, ако говорим. А вие с това, което направихте днес, направихте една сериозна крачка към моята Сърбия, към моят народ, и в името на всеки един, който е пострадал, на роднините на тези хора, в името на президента ми Александър Вучич, на правителството и на народа, благодаря и до Бог окей на всички. Началото сред нас са и хора, които имаха изключително силно човешко, личностно и политическо присъствие тогава в организирането на протестите срещу бомбардировките и агресията. И го направиха без колебание, независимо от натиска външен, медиен. Направиха го с човещина и с добрина, но преди всичко с воля. И с чувство на отговорност и принадлежност ще помоля съвсем с няколко думи на нашия голям журналист и общественик Велислава Дърева да ни върне към тогавашните дни и месеци. Благодаря на мене. И президент, вашето разходителство, приятели, много приятели тук. Аз едва ли съм най-големия специалист, когато става дума за дипломацията на Балканите, пък и не съм и дипломат на всичко това. Но като начало искам да кажа, че това, с което започна Румен, за това, че Балканите непрекъснато произвеждат история, която трудно могат да преживеят за един човешки живот. Наричат Балканите бурето с барут. Аз приемам тази метафора, защото това буре, то не е наше. Това буре е докарано тук на Балканите, а фитилите се намират в други държави. Тези фитили са много дълги и тия държави наричат себе си велики сили. И когато им хрумне на великите сили, по какъвто въпрос решат, те винаги могат да подпалят тия фитили, и стой та гледай и викат, майле, каква балканизация, ма то е много страшно. Значи балканизация звучи като нещо обидно. И те смятат, че ако ги обвиниш, че те се балканизират, значи не е станало нещо много страшно със самите тях. Когато започнаха бомбардировките, няма да забравя никога върху ракетите, върху снарядите, които НАТО изстрелваше в Белград, пишеше на чист сръбски език. Честит православен Великден. Това е снимано. То съществува.
Това е документ. Аз такава гавра и мерзост не мога да си представя. Броя на жертвите по време на самите бомбардировки, а жертвите след тях, а използването на снаряди с обеднен уран, а колко процента се вдигна заболеваемостта от онкологични заболявания? 500. Тогава ние какво стоим тук и си приказваме за цивилизация и цивилизационен избор? За мен в един момент войната стана лична. И това е момента, в който беше бомбардирана белградската телевизия. Там загинаха мои колеги, мои приятели, които аз познавам лично. В този момент аз си казах, ето, какво ми говорят, че тая война не е моя? Тя става моя в този миг. Никога няма да забравя как един български писател, фантаст, няма да му цитирам името, направи едно изявление, написа текст. Много важно, че била бомбардирана телевизията в Белград. То все същото да бомбардираш една кланица. Писател. Фантаст. И аз тогава написах един кратък коментар с заглавие. Дилов, стани касапин. Защото не можеш да намериш друг начин да реагираш. В това време вестник Дума, мисля, че беше на върха на своята сила като журналистика и като публицистика. Това бяха всеки ден публикации. И винаги последната страница на вестника правихме плакат, свързан с войната. Тези плакати хората си ги изрязваха и ги носиха на митингите. Това е смисълът на журналистиката. Защото ако журналистиката мълчи, хората няма да разберат какво става или ще стоят равнодушни. А така, един вестник просто вдигна на крак толкова протестиращи. Ето Георги, който сега още не беше президент. Но си беше Георги. Още си беше Георги, пак си е Георги. Ами той ги ръководеше тия митинги. Той ходеше един мегафон. Затова казвам, наистина българското общество не остана равнодушно. О, с изключение на няколко, някои хора, които сега са си спечелили прозвището жълтопаветници и умно красиви. Те никога няма да разберат народа, своя народ и своето общество. Никога няма да разберат. Никога няма да разберат защо ние, една група, се дигнахме от България, отидахме в Белград и застанахме на един мост. И гледахме отгоре, те летяха. Самолетите. И ни отдолу им правихме неприлични жестове, защото са си го заслужили. Казвам ви съвсем накратко, защото за мен мисията на журналистиката е тая. Хората трябва да знаят истината. Ние нямаме право да лъжем нашите читатели, зрители и слушатели. Трябва да казваме истината, защото в противен случай ще властва една безконтролна и безнаказана лъжа в този свят. Благодаря много. Мирослава каза, че не е дипломат в името на професионалното достоинство на българската дипломация. Веднага трябва да кажа, че и аз не съм дипломат. А за нашата дипломация може да кажат и много по-добри неща от тези два факта. Ще помоля Таня Дончева, която тогава също участваше изключително активно в протестите, ходенето до Белград, да сподели своите впечатления. Таня, заповядай. Благодаря за възможността да се върна към това време. Това беше време, когато социалистическата партия беше натикана в ъгъла
и трябваше да изважда позиции при много, много голям дефицит на обективна информация. Събирахме се на някакви почти нощни заседания, ръководството на парламентарната група и изпълнителното бюро, и общо взето всички ресурси на коствени експерти събирахме, за да може да научи позицията на Социалистическата партия, що годи актуално и смислено. И тогава възникна идеята да отиде една парламентарна група до Белград, за да окаже подкрепа на защитниците на Белград. С тогавашния посланик Данко Прокич успяхме това да го организираме, като по спомен нашата група, Социалистическата партия, беше излъчила мене и Мишо Миков като хората, които ще заминат за Белград. Мисля, че беше Яшо Минков, Сашо Каракачанов. Йордан Соколов, председател на парламента, ни позволи това да бъде командировка и да бъдат депутатите натоварени в парламентарни коли, които биха имали все пак, според мен, някакъв друг статут и някакъв друг режим на безопасност. И обаче ние бяхме решили, че отиваме там и вземахме Нешка Робева, известната българска треньорка по художествена гимнастика, която беше наш шофьор на нашата кола с Мишо Миков. Първия ден се срещнахме в централата на СПС с Ивица Дачич и с двамата горани Перчевич и Триван. Даже не знам сега Перчевич и Триван дали са още в СПС или може би не, но тогава те бяха младите надежди на Сръбското политбюро. Това беше първия ден някъде към 6-7 часа при вечер, след 2 часа разрушиха сградата с бомба. И сега, когато чух, че в Украина имало големи рискове за Кириакос Мицотакис, който въпрял делегация и на не знам колко 100 метра му пуснали бомба, просто се засмях. Защото ние тогава нямахме и статут на някакви коли, които се движат все пак и би трябвало да бъдат гледани по-внимателно. Бяхме при защитниците, шапка ви свалям за духа, който имаше нацията. Просто направих едно сравнение между нас и тях и се постарах да видя, ако ние сме в аналогична ситуация, дали ще се държим така напето. Ще ви призная, че две неща ми направиха най-силно впечатление. Те може да ви изглеждат странни. Първо, че известни творци, музиканти, художници, които живеят някъде в чужбина, бяха дошли да участват в отбраната на Белград. И второ, че виждам сутринта хора, облечени с нови дрехи. Аз не видях един намачкан човек, който е, може би, спал няколко часа някъде в някое убежище или в нещо друго. Те бяха облечени с нови дрехи. И това им създаваше едно особено чувство, че те няма да се причупят и сгънат. Бяхме на Бранков мост, минахме през Сръбския парламент, бомбардираха града, дори през деня, когато бяхме в Белград, и то се виждаше бомбите, като падат на достатъчно близко разстояние. Използвам това време, не толкова за да разказвам спомени, когато човек имал интересен живот и е попаднал на интересни места в интересни времена, това също си е адреналин. И не е, нали, не е лошо човек да има такива неща в живота си. Колкото, дали не можем да помислим, наистина балканските народи да започнат да мислят в лицето на хората, които са ги управлявали или ги управляват в момента, как да уредим Балканите.
като обмен икономически, търговски, индустриален. Аз не мисля, че великите сили са чак толкова смощни да ни попречат да помислим за съвместни компании и съвместни производства. Да организираме всичко това тихо и полека. В крайна сметка, Балканите са имали граници, които се местят годините по всякакъв начин. И има места на Балканите, които може да кажете. До еди коя си година те бяха в тази държава, от след еди коя си в еди коя си държава, след това в друга държава. Дори по отношение на Македония, по която аз си признавам, че не съм специалист и може моите думи да ви звучат лически, може би можем да прескочим времето, в което Югославия е считала за много съдбоносно да обясни какви са тия хора, които живеят там. И други времена, в които пък в моята страна са считали хората, че е много съдбоносно тези хора да бъдат признати за българи. Ние не можем да пренапишем миналото. Или може би можем, но не си струва. Колкото да се опитаме да направим една проекция за бъдещето и уреждането на един живот на Балканите, който според мен е по-перспективно. И няма защо непременно да се тикаме на масата то на Европа, то на Америка, където те ни гледат като цигани. И сега няма нужда да се оплакваме от това. Аз мисля, че тук има такива дадености, а природни и други, които ще ни помогнат да направим нещо много по-добро в перспектива, без много-много да вдигаме шум, без да си късаме ризите, без да обясняваме колко ние сме независими и велики и защо те отричат нашата история, като нямат история като нашата. Няма да забравя един сръбски учен, при който бяхме най-накрая, който беше живял доста време в България и доста време в Америка. И бяха го пратили като последен преговарящ, използвайки всичките си връзки да обясни защо Косово е люлката на Сърбия, защо там има културни и исторически паметници, които не могат да бъдат просто така бомбардирани и разрушени. И когато той им изложил историческите доводи, беше получил един отговор. Ма какъв е вашия проблем? Кажете къде да принесем тези църкви и ние ще го направим с радост. Няма смисъл да обясняваме на хора, които имат друг менталитет, друго съзнание за историята. Ние сме древни народи и трябва да използваме това, което някъде в чипа са заложили тези хора, живели много стоти, много хиляди години преди нас. Благодаря ви. Всъщност, може би много от нас не са се замислили, че тогава близо 100 дни бомбардировки, агресия, убийства на невинни хора, на деца, както каза посланника, на жени, на възрастни. И всъщност нямаше бежанци. Таня го каза по много такъв ясен начин. Хората са излизали с новите си дрехи и са се прибирали, за да пазят своя Белград и своята страна. И както Велислава деликатно каза, да дадем думата на Георги, който тогава не беше, но пък си остана Георги. Отговаряйте, господин президент. Ваше правосъдителство, уважаеми колеги, приятели, като получих поканата, която е навременна, която е резонна, се замислих тия дни, се опитах да си припомня част от нещата, които преживяхме тогава с някой от вас. Между другото, много масови мероприятия имаше, много митинги. Аз ще разкажа за най-големия, но преди това ще кажа, че пазя в архива си една огромна снимка, на която сме с Таня Дончева, с Георги Пирински и няколко колеги на един голям митинг. Ние сме на Цария освободител на паметника.
И това са само малки свидетелства за големия път, който извървяхме тогава. Преди време, когато започна войната в Украина, мнозина в един глас, главно западни така наречени лидери, но и нашите управляващи им пригласиха за това как това била първата война след Втората световна време. Насам. Как да ги разубедиш? И аз се досетих, че пазя в моята сбирка едно парче от американска ракета. Американска е, защото на английски чиз е написано USA, там, някакви други военни подробности. Това е втората ракета, господин професор, професор Халачев. Тя падна в моя роден край, в Граловско, и наши другари ми я подариха. И аз сега я пазя в своята колекция. И я показах. Отзвука, разбира се, беше минимален, защото и тогава, сега в по-голяма степен, ние можем да пробием с истината в медийното пространство. Но много важно е наистина да си припомним, че тогава български народ беше против тази война. Една шепа управници бяха за военния конфликт и тогава, както и сега, казано на жаргонен език, те се слагаха, правиха всичко, което им поискат западните партньори. Едно от които беше решението да се предостави въздушното ни пространство на самолетите, които прелитат, за да бомбардират братска Сърбия. Ние се противопоставихме много остро това решение, което беше взето тайно. Аз и до сега си спомням, от есента на 98 година ние започнахме тази битка. С Костов имахме няколко полемики в парламента и той многократно отричаше, че има такова правителствено решение, такава позиция. До момента, в който тогавашният натовски говорител Шей, ако не ме лъже паметта, Джейми Шей се казваше нещо подобно, но беше Шей. Това съм запомнил. Излезе и благодари на българското правителство за предоставеното въздушно пространство. Костов обаче и тогава продължаваше упорито да отрича нещо повече, на един парламентарен контрол се изпълня. Той се плаши, че ще ме съди за това, че създавам опасност за сигурността на нацията и на държавата. Така и не ме осъди, но аз поисках достъп до секретна секция на Министерския съвет и видях нотата, направих си записки и после я цитирах от парламентарната трибуна. Едни такива неща се случваха. Водихме битката, а това си беше битка срещу войната с всички средства, но най-важното беше, че хората много масово се вдигнаха против тази война. Аз си спомням, може би най-голем, или един от големите митинги на тогавашния площад Батенберг, Демокрация, или не знам тогава как се зовеше, който беше предпълнен площада, имам предвид. На този митинг, който имах честа да водя, но по-важното беше друго, че говориха доктор Петър Дертлиев и Виктор Пасков. Две много ярки имена в българската духовност и политика. Говориха пламенно, възторжено, антивоенно. И ние спечелихме от това, че всъщност това не беше някакъв партиен
протест. Това беше национален протест, който, на който ние просто станахме говорители. Светла им памет на споменатите оратори, но имаше и много други, които и в дума, и навсякъде отстояваха истината за характера на тази война. Може би аз не съм от най-добрите читатели, въпреки че съм потребител на много информация, но все още не съм срещнал някой, който да даде разумно обяснение. Някой от западните лидери на тази война да даде разумно обяснение защо беше нападната Сърбия. Това, което най-често съм чувал, че за да бъде отстранен Милошевич. Но Милошевич не падна заради войната. Милошевич си отиде след това по демократичен път, чрез избори. Значи можело и така. След това, по отношение на другите военни конфликти, Ирак, Либия, все ще се намереше с последствие някой от така наречените лидери, който да направи полуизвинение, да каже нещо предпазливо. По отношение на юговойната, на бомбардировките в Сърбия, аз не съм чул някой да се извинява. Но това не ме изненадва. Ние преживяхме много през тези години. Видяхме, осмислихме. Между другото, сега като гледам Севда, тук изобщо всяко лице ми носи спомени, свързани с този период. Преди време направихме една академия за млади лидери с участието на наши сръбски млади приятели. И в хода на тези дискусии, много интересни, впрочем, талантливи, млади, будни деца, ги провокирахме с един филм. Мисля, че се казваше Странно приятелство или нещо подобно. И впоследствие си спомням, че младите ни сръбски приятели коментираха една сцена, на която Тони Блеер и Клинтън на вечерята обсъждат поредния етап от операцията в Сърбия и дали да има сухопътна операция. И това, което звучеше най-отчетливо от страна на младите сърби, беше какво е това, как може на една софра препълнена с хайвер и други такива деликатеси, те да решават нашата съдба. Съдбата на млади и стари. Разбира се, и аз тук ще кажа като моите колеги, за пореден път се убедих, аз като историк имам все пак впечатление от други периоди, за това, че сърбите са нация, която трудно може да бъде прекъшена. Това, че през нощта бомбардират примерно главната улица, американските самолети, натовските самолети и на сутринта асфалта наново е положен. Това е символично, разбира се, но този символ е един добър урок за някой от нас. Защото ние има какво да научим от едно такова поведение. Разбира се, големият въпрос е за това какво да бъде нашето поведение в условията на друг военен конфликт. Аз имам претенцията да съм бил винаги антивоенно настроен, не само защото левицата
е антивоенна от самото си създаване. Да не цитирам, всички помним историята. Но бях антивоенно настроен и по отношение на войната в Ирак, въпреки че на мен ми се наложи като държавен глава да посрещна ковчезите на загиналите ни бойци. И сега ние казахме в началото на войната в Украина, че ние сме за това да има бързо, незабавно примирие и бързи преговори за мир. Нищо по-естествено от това. Тази позиция би трябвало левицата да отстоява още по-настойчиво. А що се отнася до това какво да правим на Балканите, аз съм малко скептик, защото, за съжаление, твърде много ни дърпат и ни приобщават в кавички западните сили, за да се съберем тази стара пак лява идея в единно цяло или поне в еднопосочно движение. Аз съм го разказал, но тия дни около нашия национален празник си го мислех пак за онзи мой разговор с берлинския кмет, когато Наско може да си бил тогава, да. Картината и. Да, когато бе огромното пано, копие от което има прочим в Пловдивския музей, и той гордо ми показва, ето това, господин президент, е Берлинския конгрес, на който е решена съдбата на България и на Балканите, впрочем. И аз гледам паното, не че не го познавам, разбира се, от някакви репродукции, и питам, не знам, господин кмете, всичко това е чудесно, ама не мога да видя представителя на България, къде е тук. И той се взира. Той беше много готин, извинявам се за жаргона, много хубав човек. Взира се, няма. Отдолу има легенда, кой е, няма България. Това е казан проблема, господин кмете, че винаги сте решавали проблемите на Балканите без да ни питат. И така е. И ако тук нещо може да направим, дали ще бъде Лига за мир, дали ще бъде някаква форма, младежка, и не само младежка, защото и младежите по дух като нас могат да се включат в такива неща, но Балканите трябва да бъдат зона освободена от военни конфликти, зона на мира. Това ако постигнем с някакви общи усилия, това би било много нещо и това би било пък някакво уважение към паметта на жертвите от войната преди 25 години. Благодаря. Един от древните ни проблеми е това, че винаги търсим пример, загърбвайки възможността да положим усилия ние да намерим нашето решение. И мисля, че всеки от нас има своето изживяване, своето възприятие, своята оценка за всичко, което ни се е случило не само през тези 35 години, на едни 40, на други 60. И не това е толкова важно. Важното е, че можем да бъдем заедно в името на истината, да я казваме така, каквато е. А сигурно не всички искат да я чуят. Още по-малко са тези, които искат да проумеят, да разберат и да извлекат поуки от нея. Но способността и готовността да сме заедно е нещо, което трябва да ни кара да имаме самочувствието на общност. И то общност преживява много. И общност, която във всички случаи има своето сериозно бъдеще. Благодаря още веднъж на всички, че се отзовахте на поканата.